Амин. Господи, ние Ти благодарим за тия свидетелства, благодарим Ти, че Ти си се намесил в живота на моя брат и на моята сестра и Господи, Ти си ги предпазил, Веско, дори от скорошна смърт. Слава да бъде на Твоето име, благодарим Ти, че си бил добър към нас. Господи, ние Те молим да ни помогнеш тая сутрин да споделим и Твоето Слово, така че то да промени живота на хората Ти. В името на Исус се молим. Амин. Днеска ще имаме Господна трапеза в края на богослужението, но аз днес искам да ви поговоря за нещо, ако ми позволите. Искам да ви поговоря малко за една концепция, за една идея, за едно разбиране от Библията. И това разбиране от Библията ще говорим, ще го разтълкуваме много, но нека да сложим един основен стих, върху който ще разсъждаваме днес. Ще четеме Римляни, 11 глава, 28 стих. И там се казва, колкото за благовестието, говори се очевидно за евреите, колкото за благовестието, те са неприятели, което е за ваша полза, а колкото за избора, те са възлюбени заради бащите. Моята проповед днес се казва възлюбени заради бащите. Искам да ви поговоря днес малко, ако ми позволите, за това, за тая концепция в Библията, понеже ние не сме евреи и ние не можем много да разбереме тая идея и тая концепция. Но днес ще ви поговоря за концепцията на един еврейски ум, защото Бог мисли по различен начин и вярвам, че еврейското мислене от Библията е много оформено около Божия начин на мислене. И когато видите това нещо, ще видите кои сте вие в Христос. Първото нещо искам да кажа, че в мисленето на Бога, това да бъдеш благословен заради някого е много, още от самото начало на Библията, вие може да почнете да виждате различни места, на които Бог благославя хора заради някого. Първият случай, който ще ви покажа, се намира в Битие 26-24, когато Господ говори на Исак, това е сина на Авраам, и му казва следните думи. Нека да ги прочетеме. И Господ му се яви през същата нощ и каза, аз съм Бог на баща ти Авраам, не се бой, защото аз съм с тебе, ще те благословя и ще умножа твоето потомство заради слугата си Авраам. Единствената причина, поради която Бог казва на Исак, че ще го благослови, това е заради баща му Авраам. С други думи, Бог му казва, аз ще те благословя, без значение кой си ти, мен не ме интересува ти кой си, какво имаш, какво можеш, какво не можеш. Аз искам да те благословя заради, вижте, това е единствената причина, баща ти Авраам. Друга история мога да отидем да разгледаме десетки истории. Примерно е нещо, което мен ме шокира, когато Бог благославя някого, който дори не е във вярата. Йосиф арестуван. Помните ли историята? Йосиф беше продаден като роб, отиде в дома на Петефри, после беше продаден там, отиде в затвора и там беше благословен. И може да видите примерно в Битие 39 глава, 5 стих, как Господ казва Библията, благослови дома на фараона заради Йосиф. С други думи, фараона все още си беше идолопоклонник, с мен ли сте? Фараона все още беше грешник, все още беше идолопоклонник, все още беше същия този фараон, който беше и преди това. Но Бог благослови целият му дом, забележете, заради Йосиф. С други думи, благословението, което Господ сложи върху дома на фараона, нямаше нищо общо с фараона. Единственото общо беше, че фараона го приемаше в този случай. То си беше заради Йосиф. Може да видите същото нещо се случва в 30 глава, 27 стих, как Йосиф отново е бил, заради Йосиф някой друг е бил, Петефри беше благословен. Какво искам да видите, че тая концепция в Библията върви от самото начало до края на Библията. Бог благославя някого заради някой друг. Бог има добро отношение към някого заради някой друг. Една прословута история, която съм ви разказвал, се намира в втора книга на Царете, 9 глава, и там се разказва за един човек на име Мемфивостей. Ще това хубава сложна дума, Мемфивостей. Чуде се как ли звучи на английски тая дума. Но Мемфивостей, думичката, името на този човек, тя е, както много други думи, съставена в еврейския език от две думи. Както ние имаме често така имена. Дойде ми тази смешка в главата, дето едно внуче се родило и на която баба да го кръстят. Едната се казвала Мара, другата Тонка.
и кръстили детето маратонка. Но в еврейския език често се случва да слагат две думи. Името на Мемфивостей се състои от две думи. Тая смешка ми даде повече. Но името на Мемфивостей идва от две думи. Първата дума е струшен, натрошен на дребно. А втората дума е срамотия. Сега думичката срамотия е тая думичка, която се използва за идоли в еврейски език, в библейския еврейски. С други думи, когато кажеш идол, ти не казваш идол, както ние имаме днеска дума. Идол, нали знаете какво е нещо, на което хората са се кланяли? Евреите са наричали тия идоли срамотии. С други думи, неговото име, Мемфивостей, се е казвало струшения идол. Струшената срамотия. Нещо, което е ужасно много. Мемфивостей беше един човек, който беше от рода на цар Саул. От рода на цар Саул беше този човек. Давид се възцари, по всички правила той трябваше да бъде убит. Обаче, понеже баща му, Йонатан, беше баща на Мемфивостей, беше в завет с Давид, затова Давид дойде в един момент на живота си и в 9 глава на 2 царе може да видите как Давид се изправи и казва: бе, остана ли още някой от Йонатановия род, на когото не сме показали милост? Той искаше да покаже милост. И ако четете историята, вие ще видите, че Давид беше добър с Мемфивостей. Нищо общо нямаше Мемфивостей в случая. Просто Давидовото сърце беше благосклонно към Мемфивостей заради баща му Йонатан. Кой беше Мемфивостей? Това беше един човек с много проблеми. Аз няма да влизам в детайли, но ще ви кажа примерно едно нещо. Когато Мемфивостей отиде да се види с Давид, вие може да го разгледате в 9 глава на 2 книга на царете, той падна пред Давид и каза на Давид нещо, което искам да видите кой е бил той всъщност. Той каза на Давид в 8 стих, мисля, че беше на тая глава, казва: кой е слугата ти, това умряло куче, че ти го преглеждаш? Сега умряло куче звучи достатъчно жестоко да каже някой за себе си: аз съм умряло куче. Виждали ли сте умряло куче? Тая сутрин, като ида с колата насам, видях едно. Да ви кажа, никой не спира да го вземе. Никой не спира да го... Освен Веско. До Веско по други причини. Никой не спира с колата си: едно умряло куче, чакай да спра да го взема. Нали, ако намериш, примерно, някой паднал телевизор, ще спреш ли с колата? Аз бих спрял, да ви кажа честно. Но за умрялото куче не спирам. Защото нищо не струва. Но думичката умряло куче в еврейския език се използва още за две неща. Първото нещо, за което искам да ви видите колко гнусен виждаше Мемфивостей в собствените си очи. Чувате ли ме? Той се виждаше много гнусен, нарече себе си долно куче, умряло куче. Но думичката умряло куче се използва още за езически жертвоприношения в Израел. С други думи, той казва, и това беше гнусота на гносотите. Вижте, те наричат идолите срамотия, а жертвоприношението казват куче. Те ги използват за това нещо, когато видят някой езичник да принася на фалшиви богове, това казва куче. Същата дума се използва там. И още за нещо, за да видите цвета на тая думичка, в еврейски език тая думичка куче се използва още за мъжка проститутка. Вижте какво казва Мемфивостей за себе си. Кой съм аз, това умряло куче, с всичките тия значения на тая дума, че да ме преглеждаш? Какво беше самочувствието на Мемфивостей? Той беше сакат в краката си, беше от грешния род, беше на грешното място, в грешното царство от грешния род. Това е кофти. Но вижте, той виждаше себе си по този начин. Беше толкова смачкан, толкова унижен и въпреки всичко, дали имало причини, сигурно имало причини, ще говорим за тях след малко. Вие помните ли, в живота на Мемфивостей имаше неща, които не бяха наред. Един ден беше подгонен, цар Давид беше подгонен от своя сина Весалом, ако помните историята, и когато той тръгна да бяга, тогава слугата на Мемфивостей отиде при цар Давид и каза: моя господар Мемфивостей, сега си мисля, че него ще го направят цар. С други думи, имаше някои неща в живота на Мемфивостей, които не бяха точни, не бяха както трябва да бъдат. Но въпреки това, Давид казваше: и остана ли някой от дома на Йонатан, на когото ние не сме показали милост? Вижте, Давид продължава: да, ти си умряло куче, ти си мъжка, еди какво си, нали? Или ти си толкова гнусен като езическо приношение, но аз ще ти покажа милост. Нищо общо с тебе няма това. Това е заради баща ти Йонатан. Понеже Давид и Йонатан
бяха в завет. Някой ще каже ли амин на това, ако ме разбирате? Добре, друго, което искам да видите, отношението на Давид. В 7 стих казва, непременно ще покажа милост. Думичката непременно е много красива тук, което означава неизменно, което означава няма друг начин, нищо друго да се случи, освен да покажа милост. Така че, първото нещо, виждате, искам да видите отново концепцията на Бога и на един еврейски ум, благословен заради някого. Няма нищо общо с Мемфивостей, той може да се вижда като умряло куче, но това няма никакво значение, понеже благословението върху живота на Мемфивостей идва поради Йонатан, а не поради делата на самия Мемфивостей. Искам да ви кажа още примерно в 7 стих, казва, непременно ще покажа милост. Какво направи Давид? Давид направи нещо много важно, въпреки че Мемфивостей не го заслужаваше. Той каза, аз ще направя, ето какво ще направя, ще ти върна всичките земи. Имаме ли го 7 стих на стената? Да. Ще ти върна всичките земи на баща ти. Може ли да кажете името, което виждате там? На името на Саул. Кой беше Саул? Той беше първият цар на Израел. Той беше някой, който много бързо забогатя, много бързо придоби неща. Сега, Мемфивостей не беше син на Саул. Той беше внук на Саул. Какво означава това? Това означава всичките деца, които бяха останали живи, защото имаше и други, по-късно ще се вижда в Библията, имаше останали други живи потомци на цар Саул. Всичките тия хора, които бяха останали живи, имаха право на дял от наследството на Саул. Някой ще каже ли амин? Всички знаете, като тръгне някой, примерно възрастен човек, който е станал на възраст, събира децата си и казва, деца, аз искам да ви разделя имота си, да имате на всички. Сега като дойдоха тия, като ни върнаха земите на хората, какво стана? Събраха се родовете и сега нашия прадядо имал 30 декара, ама той имал 3 сина, тия 30 декара ги разделяме на 3 сина, пък тия 3 сина вече имат и техни си синове пълнолетни, така че и те като разделят на по 2-3 и накрая останат по 2 декара и половина на човек. Така че трябваше много да има. Но вижте Давид какво му казва. Виж сега, поради баща ти Йонатан, аз ще ти дам всичкото наследство, което идва от баща ти Саул и няма да делиме нищо. С други думи, той му даде много повече, отколкото Йонатан самия заслужаваше. Това е начинът, по който благославя хората и това е начинът, по който в еврейски ум е благословението. Но благословението не свърши с това. Благословението продължи още по-нататък и каза, ти винаги ще ядеш на моята маса. И по-късно се казва в 11 стих, мисля да беше, казва, ти ще бъдеш като един, забележете, думичката е като един от моите синове. Ще видите после защо го казвам това. Но ето какво му казва Давид. Ти ще бъдеш до такава степен благословен, че първо ще ти дам всичко, от което беше на баща ти Саул. И колко от вас знаете, че царете са богати хора? Но ще ти дам всичко, което беше от баща. Ще ти дам един род от 50. Един слуга Сива имаше 50 сина. Може да си представиш 50 сина. 50 сина ще ти слугува, обаче казва, така или иначе, ти няма да имаш нужда от нищо, защото ще ядеш на моята трапеза и ще бъдеш като един от моите синове. Така е начинът, по който Бог благославя. Бог дава и дава и дава и благославя толкова много и казва, ти ще бъдеш като... Има ли по-голяма чест? Аз чета притчи, напоследък чета през притчи. И има ли по-голяма чест в Библията? Няма по-голяма чест от това за човек да стои и да гледа лицето на царя, според Библията. И така, че Бог му оказва такава невероятна чест на този човек, чрез Давида, за да научим ние нещо днеска. Всичко става заради баща му Йонатан. И каза, ще ти дам това, ще дам онова, ще наситя и без това няма да имаш нужда от нищо, но така е, че имаш всичките имоти, ще имаш всичките къщи, ще имаш богатство и така нататък, и така нататък, и така нататък. Но най-голямото благословение е, че ти ще седиш пред лицето на царя и ще бъдеш като един от моите синове, му каза Давид. Добре, още нещо, за да ви покажа мисленето на Бога. В Второзаконие 7.9 Господ казва на евреите, че Той ще благославя до 1000 поколения тия, които са след оня, който се бои от Господа. Ако ние се боим от Господа, служиме на Господа, Той обещава и казва, аз ще благословя 1000 поколения след тебе заради твоето ходене с 1000 поколения. Това е начинът, по който Бог мисли. И затова вие ще видите в Библията много пъти Господа се ядосва на потомците на Давид за определени грехове и въпреки всичко Той им показва милост и казва, ти заслужаваш това и това и това и това, обаче няма да ти го направя заради баща ти Давид. Виждате в еврейското мислене, в Библията, в Божието мислене има този начин на мислене, благословен заради някого. Да бъдеш като синовете
като един от синовете на Давид. Сега в Новия завет как това се... Защо ви го прочетох? Защото благовестието в Новия завет е толкова ценно, колкото ние не можем да си представим. В първо послание на Петър 1.12 се казва, че ангелите дори желаят да надникнат в благовестието. Представяш ли си какво нещо е? Ангелите желаят да надникнат, бе, човек. Ти знаеш думичката надникнат, говори ли ви нещо? Как надничаш? Надничаш през дупчици, през такова, ако може така да видя нещо, да... И казва, колко скъпоценно е благовестието. Аз мога да ви говоря отново и отново за това нещо. Примерно в 1 Петрово 4.17 се казва как Господ ще определи съдбата на всеки един от нас. Чувате ли ме добре? Всеки един от нас ще бъде определена съдбата му спрямо как е приел благовестието. Ако аз не приема благовестието, ще бъда отхвърлен. Ако аз приема благовестието, ще бъда прият. Значи, моята съдба зависи от това как ще приема благовестието. Представяш ли си, изпращам ти, някой цар изпраща някой посланник и казва, по начина, по който ти ще приемеш този посланник, зависи дали ще живееш или ще умреш. Как ще се отнасяш към този посланник? Аз ще се отнася много внимателно. Да, господин Елисей Неделчев, да, тук харесва ли? Мен не идват гости, не ми зависи живота от тях. И аз винаги, сега добре ли е тук климатика в колата, достатъчно силен ли е, много бързо ли, да спра ли за кафенце, водичка искате ли, излизат, примерно от летището, като ги вземам туалетна, тук има туалетна, нося ви водичка, нося ви това. На някой даже съм им брал цяло и кайси, като имаше кайси миналата година. Посрещаш ги. А какво е да имаш отношение към някой, от когото зависи живота ти? И това е благовестието. И Библията ни казва в Римляни 11.28 стиха, който почнахме, че те са врагове на благовестието. По принцип ти си враг на нещо, в което ангелите желаят да надникнат и от което Господ казва, че зависи живота на целия свят. И въпреки всичко, въпреки че си враг на благовестието, враждебен на благовестието е гръцката дума, въпреки всичките тия неща, Бог ги обичаше, понеже са възлюбени заради бащите. Те нямат нищо общо с благовестието. Те са враждебни, те вършат грехове, те са бунтуват срещу Бога, те са религиозни, мачкат хората. Въпреки всичко, Бог казва, аз ги обичам заради бащите им. Те не заслужават, обаче заради бащите им ги обичам. Как се прилага това към мене и към тебе? Библията ни казва, че Господ, 2 глава, 6 стих, че Бог ни сложи да седиме в Исус Христос. Сега, затова ви казах, че е много важно да разберем всичките ние, че сега вече ние сме благословени пак заради някой друг. Както евреите през цялата, видяхме ги всичките тия хора, те са благословени заради някой друг. Няма нищо общо с тях. Колко от вас в себе си мислите, че сте достойни да бъдете благословени от Бога? Аз трябва да ви кажа за себе си, аз въобще не мисля, че заслужавам да бъда благословен от Бога. Аз въобще нямам нещо, за което и кажа, това, аз съм супер, затова благослови ме заради еди, какво сега съм направил. Аз не уповавам на благословението на Господа заради мене. Аз съм благословен заради някой друг. И както Мемфивосте идваше при Бога и беше при Давид и беше благословен от Давид, без да има нищо общо с него това благословение, така и ние с тебе отиваме днеска при Бога и сме благословени не заради нас, а заради нашия Господ Исус Христос. Някой може ли да каже амин на това? Искам да те науча на това нещо, защото ти трябва да вярваш правилно за себе си. Няма благословението на Господа нищо общо с тебе. То е между него и Исус Христос. Давид отиде да даде на Йонатан всичките тия добрини, защото имаше завет с баща му Йонатан. Правилно ли го казах или обърках едното име? Мемфивосте беше благословен заради завета на баща му Йонатан с Давид. Нищо общо с него нямаше. Ти и аз можем да очакваме благословение, ако сме в Христос Исус, само по една едничка причина, поради Христос. Утре сутринта, като станеш и започнеш да се молиш или до вечера, като седнеш да се четеш Библията и си мислиш, Господи, имам толкова много нужди, толкова много проблеми, психически, духовни, физически, емоционални, всякакви трудности имам, Господи. И дойде веднага неизменната мисъл, откъде на къде ти ще ме благославяш мене? Аз не знам тия неща. Спомни си, че благословението няма нищо общо с тебе, то е заради Исус Христос. Някой ще каже и слава на Бога тази сутрин. Ефесяни 2.6, Господ казва, сложени да седим в Исус Христос. Има една голяма разлика от Стария завет и Новия завет. Разликата в Стария завет беше, че ние щяхме да бъдем като един от синовете.
Мемфивостей щеше да седи да яде на масата на царя, но той винаги щеше да е като един от синовете. Той нямаше да бъде един от синовете никога. Той винаги щеше да бъде като един от тях. Днеска ние сме сложени, казва Библията, в Исус Христос. И когато си сложен в Исус Христос, ти вече не си като един от синовете. Ти си синът на Бога. Ти не си просто като един, който никога няма да стане. Ти приличаш малко тук, сега дай ще те напудриме. Тони излез отпред. Елисейко, излезе ти отпред. И аз седни Йосиф да излезе, че отдавна не е излезал. Всеко седни ти. Дойдеш ли, Оско? Да. Вижте сега, ние можем да се опитаме да направим Тони като Йосиф. Прибери малко корема. Малко косата. Можем да се опитаме да го направим. Така. Може да седнеш. Но, благодаря ви, момчета. Но колкото и да се опитваме, най-доброто, което можем да направим, е да направим Тони като Йосиф. Тони никога няма да бъде Йосиф. Някой ще каже ли мен, ако ме разберете за какво говоря. Сега обаче, ние сме сложени в Исус Христос. И ние не сме синовете на Бога, а ние сме сина на Бога, защото сме вътре в Него. Няма множество. Да, множество брати и сестри сме, но в Христос Исус ние сме един единствен син, който Бог има. И колко от вас сте щастливи, че Той е единствен син, че Исус Христос, за когото самия Бог каза, този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Винаги, когато Бог погледне от небето към тебе, Той вижда благоволение, защото ти си вътре, ти си сина му, ти си вътре в него, в такан. И Бог не може да има друго отношение към този син, освен да има благоволение към тебе. О, аз съм умряло куче, аз не мога да понасям себе си, никой не мога да ме понася мене и всичките тия неща. Това няма никакво значение, понеже Бог ще те благослови заради някой друг. И това някой друг е Исус Христос. Някой ще каже и слава на Бога, ако ме разбирате. Какво ви говоря? И накрая ще завърша с един прекрасен стих. Ефесяни, всъщност няма да е това, който ще завърша, но Ефесяни 1.3 казва сега благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христос ни е благословил с всяко духовно благословение в небесни места. Може ли да кажем всяко? Всяко духовно благословение. Ти си в Исус Христос и това всяко благословение, не някой, не половината, но всичко Бог има като благословение е на твое разположение, е за тебе, дай и амин, понеже ти си в Исус Христос. Аз не го заслужавам, и аз не го заслужавам. Добре дошъл в отбора, обаче заради Исус Христос ние сме благословени. Амин. Накрая искам да завърша с нещо. Мемфивостей не научи един урок. Той беше благословен от много неща и поради баща му, и благословението беше върху него, и благословението, между другото, никога не се оттегли от живота му. До края на живота му благословението стоя върху него. Но един ден неговият цар Давид беше подгонен от своя прекрасен син Авесалом. Авесалом тръгна да гони баща си и когато Давид тръгна да бяга, тогава слугата на Мемфивостей с 50 сина дойде при него и му каза ето аз ти нося едни магарите тук да ги яздиш ти и жена ти и казва носи ти да ядат момчета, които са с тебе. И тогава Давид го попита, а къде е господарът ти Мемфивостей, на който аз направих толкова добро? Сега толкова добро го няма в Библията, аз го да видите за какво става. Къде е? И той каза, той остана в Иерусалим, защото си каза, сега вече Израилевия дом ще ме направи цар. Библията не ни каза дали това е истина или не е. Но едно нещо се случи, със сигурност Мемфивостей се почуди какво да направи. Защото реакцията на цар Давид беше много различна. Връща се цар Давид и когато се връща цар Давид от поражението на своя син Авесалом и след избавлението си, връща се отново в Иерусалим. Връщайки се в Иерусалим, го посреща вече Мемфивостей, а не слугата Сива. Посреща го Мемфивостей, казва, не си е мил краката, не се е бръснал, не се е поддържал до момента, в който цар Давид се върна. През всичките дни той не беше се къпал, не беше правил, и жалееше и трепереше за връщането на слугата си, на цар Давид. И когато цар Давид срещна Мемфивостей, му така виждаме един сопнат израз, каза, защо не дойде с мене Мемфивостей? И тогава Мемфивостей се обърна и каза, слугата искаше да дойде, ама понеже съм куц, и казва, слугата ми Сива, докато се усетя, дойде при тебе, измами ма, това е тарадара, го няма в Библията, аз го измислих. Вие знаете историята и затова така малко я
спешавам нещата. Но ето какво искам да видите. Давид тогава и каза нещо много интересно. Каза, вика, виж какво, няма да се разправям с тебе. Каза, още ли ми приказваш за твоите работи? Каза Давид, ядосан беше явно, което означава, че Мемфивосте беше объркал някъде, оплел конците. Защото Давид иначе би казал, така ли, я го дай този сива, сега да види тук какво ще му се случи. Как така ще те мами? Очевидно е, че Мемфивосте беше бъркал някаква каша тук, след като Давид беше толкова рязък и остър към него. Но пак поради благословението, поради завета му с баща му Йонатан, Давид каза, сега ето какво ще направя. Казва, ти и Сива си разделете имотите на баща ти Саул. Той се ядоса, Давид се ядоса и каза, ето моята реакция, ето моята присъда към тебе. Ти и Сива разделете си имотите на баща ти Саул. Защо ви казвам това нещо, мили приятели? Защото цар Давид можеше така да каже, виж какво, ти си господин никой, Сива взима всичко, изчезва, не искам да те гледам. Можеше, но поради завета му с Йонатан, той не промени благословението. И тогава вече Мемфивостей си научи урока и се обърна и каза на Давид, царю, каза и всичкото нека да го вземе той. Сива нека да вземе целия имот, каза. Едно нещо ме радва, че ти си дошъл вкъщи. Сега, искам да завърша с тази мисъл само. Мемфивостей беше обект на благословението на Господа. Той беше някой, който Давид благослови страшно много, без въобще да го заслужава. По някое време обаче, понеже не си е научил урока, беше ограбен и половината от това, което имаше, беше взето. Що ви казвам тия неща? Защото ние също можем да вземем благодата на Бога на празно. Ние също можем да вземем благодата и кажем, тя е за мене, аз ще си правя каквото си искам, ето сега ще стана тук, аз ще си царувам. И тогава, когато направиш тая грешка, когато си помислиш, че всичко е за тебе, не е за Бога и не е поради Бога, тогава благословението ще се дръпне от живота ти. Не прави тая грешка, която Мемфивостей направи. Някой казва, даде ма, нали му остана половината, даде ма половината, нека цялото. Изгуби. Щеше да изгуби още много повече, ако не беше променил сърцето си и отношението. Но той го промени, той се покая. От деня, в който разбра какво е направил, когато си оставя брадата и не се мие, не се къпа, той жалееше по този начин. В еврейската култура това е начинът да жалееш, като не се оставиш космите ти да растат и така. Това е качаване отвътре. Какво искам да видите, мили приятели? Той имаше всичкото благоволение, имаше всичките благословения на Бога, но в един момент обърка нещата, неща се обърнаха, безвъзвратно се изгубиха неща. Той получи пак половината, но трябваше да научи урока много болезнено. Трябваше да научи, че благодата не трябва да се взима леко. Благостта на Бога не трябва да се взима на майтап. Някой ще каже, Лемина, ако ме разбирате. Разбирате ли ми какво казвам въобще? Добре, и с това завършвам, но искам да ви кажа, неговата позиция. Аз изследвах Библията прилежно, четох Словото много, исках да разбера. След като Давид се ядоса на Мемфивостей и раздели имота между Сива и Мемфивостей, исках да разбера едно нещо. До този момент очевидно, че Мемфивостей ядеше на трапезата на царя. И интересно ми беше след това какво стана. Дали продължаваше да яде на трапезата на царя? Дали продължаваше да бъде като един от синовете? Искате ли да знаете отговора на този въпрос? Двама, трима искате. Искате ли да знаете отговора на този въпрос? Добре, ето го отговора. Това ще го разберем в небето. Аз мога само да предполагам. И моето предположение е, че той продължи да се храни на трапезата на царя. Той продължи, понеже благоволението към него не беше на основа на това, кое е Мемфивостей, а на това, кое беше Йонатан. Йонатан, между другото, е прекрасен преобраз, понеже значи даден от Бога. Както нашия Господ Исус Христос беше даден от Бога за мен и за тебе, така и Йонатан беше даден. Така че благословението на Господа е върху нас заради Исус Христос. Някой ще каже ли слава на Бога? Амин. Добре, Господи, благодарим Ти за Твоето Слово тази сутрин. Благодарим Ти, че Ти ни отваряш умовете да разбираме и да дух на мъдрост и на откровение почива върху нас тази сутрин. Ние Ти благодарим за Твоето Слово, че Твоето Слово е вярно, че Твоето Слово е истина, че Ти, Господи, си Той, който ни правиш да вярваме в правилни неща. Благодарим Ти, Святи Дух, че Ти, Господи, си ни говорил тази сутрин. Благодарим Ти, че ние сме благословени заради Мемфивостей, не заради Мемфивостей, ами заради Йонатан, заради дадени от Бога Исуса Христа. Благодарим Ти, Твоето благословение става върху нас. Благодарим Ти, Господи, колкото сме слаби, колкото сме немощни, Твоята ръка
остава върху нас за добро. Исусе, тая сутрин ние стоиме пред Тебе. Тая сутрин ние издигаме гласа си пред Тебе. И Те моля, Ти да направиш да повярва всеки един човек на това място. Да повярва за благословението си, защото Той е в Исус Христос. И както казва Словото Ти, че ние сме били обдарени, ние сме били благословени с всяко благословение в небесни места. Благодарим Ти тая сутрин за това, че Твоето отношение към нас е добро. Помогни ни, Господи, да бъдем такива, каквито Ти искаш и да не бъдем като Мемфибосет, които ще объркаме пътя си, но винаги да оценяваме благодата и добрината Ти към нас, Исуса Христа. Нека всички заедно да кажем Амин. Слава